Здравейте, скъпи зрители! Благодаря ви, че споделяте своята вечер с телевизия България 24 и нейното ново предаване Потулената история. Както вече споменах по този повод, миналото е едно, историята е друго. Така поне твърди нашия изтъкнат учен академик Георги Марко в книгата си Душесловия на историята. Миналото е всичко преживяно. А историята е само онова, което определен екип или определен социален консенсус е решил да запише за поколенията. И в най-новата история на България има много потулени страници. Сетих се за това от една дописка от преди месец, 7 март е датата, която ни известява, че на някаква кръгла маса с някакви чуждестранни чиновници министърът на енергетиката Росен Христов и още един министър, струва ми се, може би още двама. Нека да покажем тази снимка, колеги. Първи номер, ето ги. Решили, че ще е добре да ликвидират мини Марица Исток, за да се изпълнят ангажиментите към безумната зелена сделка на Урсула и на тяхно място да наредят фотоволтаици. Тези хора говореха друго, ако си спомните, преди няколко месеца. Че ще запазят мини Марица Исток, единствения автономен енергоисточник на България, до изчерпване на ресурса, т.е. на залежите. А залежи имаме до някъде до около 2050 година, може би малко повече. Сега нещата са се променили, не мога да ви кажа кои са те. Нека отново да пуснем тази снимка, за да видят зрителите как са намятали онзи, ако обичате да падне плочката, колеги, ето вижте, намятали синия чаршав с 12-те звезди, не мога да разбера, ако човек не знае, къде всъщност се разиграва това събитие. Какво ще стане с мини Марица Исток? Да, благодаря. Спомнете си как ни държаха на полусъединител колко години, докато междувременно зад гърба на българското общество закриваха първи, втори, трети, четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Как ни мамеха, хаша го бъди, хаша го няма, кремиковци. То ще, какво беше, Марчегалия, то пък дали да не е една турска фирма, уфама ние българите не обичаме турски фирми, айде да е Даро Металс, айде да е Прамот Метал и така нататък. И се оказа, че докато се лъгали обществото, една немалка част от активите, дълготрайните активи на кремиковци са били нарязани на скрап. Ако мислите какво ще стане с източно-маришкия басейн, аз сега ще ви илюстрирам с едни снимки от дрон на металургичния комбинат кремиковци. Колеги, ако обичате видео. Да, това е само една от страниците, които новите победители искат да изтрият от историята. Затова днес в предаването Потулената история съм поканила един колега, експерт, който има защитена дисертация по културно наследство, но усилено работи като главен асистент, води такъв спецкурс върху индустриализацията, по-точно историята на индустриалната революция в България. Казвам добре дошъл на доктор Бояна Спарухов. Много благодаря, добре, че се отзова на поканата ми, Бояне. Като се подготвих за днешното предаване, така реших да поразлистя становища на нашите опоненти. Те упрекват властта предишната,
че ликвидирала българското земеделие, като накарала хората да напуснат селата и да отидат в градовете. Заради засилено социалистическо строителство. Тръгнах да търся как е по света. Попрегледах и някои документи в ООН. Значи миграцията от селото към града е глобален процес. Просто защото след Втората световна война има засилена индустриализация. Трябва много работна ръка. Там заплатите са добри. Няма го този тежък физически труд. И са били обезлюдени и американските ферми или фермерски райони, и френските села в Прованса и така нататък. България просто е била част от един глобален процес. Абсолютно. Ако ти трябва да забиеш началото на това летоброене, с което започва, би започнала индустриализацията на България, в коя година би сложил нулата? 46-та, 47-та. Какво става тогава? Разкажи ни, каква е историята на индустриализацията на България? След края на Втората световна война, България общо взето е една селска държава. Да. Селска до такава степен, че няма предприятия. Големи промишлени предприятия няма. Електрифицирани са едва 13% от селищата в България. Модерна европейска държава, съюзник на Германия, най-индустриализираната държава в Европа и в света. Една селска държава, която след Втората световна война пък няма, почти нищо не е останало. Да. Няма пътища като хората, няма машиностроене никакво абсолютно. Няма флот, който загубва след края на Втората световна война. Реално трябва да се започне от нулата. Да. И ако може да кажем справедливо нещо за този период 44-89, то това е, че се със всеобщи усилия на цялата нация, целият български народ и на техните плещи, на неговите плещи, България се индустриализира. Влиза в редиците на модерните държави. На кое място се нареждаше тя тогава? Зависи в кой показател, но като цяло е една от 30-те държави, които произвеждат машини. Да. На 27-мо място, мисля, беше. Да. 27-мо място, да. Малка България. 60% някъде към 88-89 година делът на машините като крайен продукт, който България изнася, е 60%. Да. Машиностроителна продукция. Не. Днеска, не знам дали знаеш, аз също съм проверявал преди 2-3 години, ние бяхме лидер в износа на кюспе от слънчоглед. Да. Нали? Къде са нали, машини? То говорим за сериозни машини. Машиностроенето, може да се каже, че е гръбнака на българската икономика през социалистическия период. Ние изнасяме 88-ма година, малко така в края тръгнах, но изнасяме около 18 000 металорежещи машини с цифрово програмно управление. Не само в страните от източния блок в рамките на Съвета за икономическа взаимопомощ, но в Западна Европа, Западна Германия купува такива металорежещи машини. Да. В Северна Америка ги изнасяме, в Латинска Америка ги изнасяме. За Русия да не говорим, нали? Този безкрайен, безбрежен пазар, който ни осигурява. А за металургията да кажем нещо, защото започнах с Кремиковци. Аз искам само да припомня, че България там има много силни патенти. Нека да пуснем, колеги, слайда. Първия слайд на Ангел Балевски. Академик Ангел Балевски. Знаеш ли защо неговия патент е бил продаден в чужбина? Не. Не, нямам такава информация. Само знам, че много държави на базата на технологията, която е разработена в Института по металознание към Българска академия на науките, в момента имат колосално производство на джанти по този метод.
автомобилни джанти, за автомобилни гуми. Да, по... не с газово противоналягане. Точно така. Ние видяхме и картата на държавите, които в момента правят металургия по метода на този български учен. Той е голямо име, Ангел Балевски. В интерес на истината няма улица кръста на него в България никъде. Което е... Има училище обаче, май. Има едно училище. Аз не зная за улица. Да. Негов колега споменава такова нещо в книгата си. Един от заместник министрите на машиностроенето Иван Пехливанов. И с възмущение казва в спомените си, че няма улица кръста на този човек, а той наистина е бил човек с огромен замах, с величина. Много неща е направил в областта на металургията. Аз се очудих, като гледах тези кадри от Кремиковци. Много отдавна бях запален от фотографията и на едно възвишение над Кремиковци си бях качил, бях направил една снимка на целия комбинат. Той не работеше, говоря за време преди около 25 години, но се виждаха мащабите. Да. Сега, доколкото виждам, нищо не е останало. Не, нищо. Пустош. Това са снимки от дрон от марта 2019 година. Това е. Много тъжно. В Кремиковци, както и в ДМЗ Ленин в Перник, започват да се леят металите, първите метали. За нашата бъдеща икономика са нужни преди всичко метали. Да. Вместо да ги купуваме, ние решаваме да ги произвеждаме. Което според мен е правилният подход. Да, дълновидно е. Да, защото по принцип металите, някои от тях са стратегически суровини и зависимостта, в която може да изпадне държавата в различни ситуации, различни международни ситуации, би обрекло производството, би нарушила търговски споразумения и така нататък. В България се взима такова решение сами да започнем да произвеждаме металите, които са ни необходими за новото индустриално строителство. Произвеждат се стотици видове стомани. Да, и се изнасят. У нас. Да. Едно от постиженията на Института по металознание е също така азотирането на стоманата. Обогатяването да пуснем, и с азот. Да, нека да пуснем, докато говорим за Кремиковци, въобще за металургията, да пуснем седми номер, колеги. Аз изпомням, че 2006-2007 година срещах хора, които все още се надяваха, че такава гавра с български интерес не може да стане, че Кремиковци ще се въздигне. Представиш ли си колко наивни и глупави сме били? Сега, не зная дали Кремиковци е можел да прескочи в 21 век този комбинат. Това, което мога да твърдя като изследовател, четейки документи, свързани с производството на този комбинат, мога да кажа, че той е съществувал своевременно. Бил е във времето си. Такива предприятия са работили в много други страни по същото време. Това е необходим комбинат за производство на една от най-важните суровини за строителството, пак казвам. Говорим за стомани. Чугун се произвежда също така и още много други неща. Самото предприятие, ако се замислиме, то е осигурявало превозите на 30% от товарните превози на БДЖ. Представете си за какво става дума. Един гигант, свързан е с пристанището в Лом и с пристанището в Бургас. Има си собствен ТЕЦ. Да. Няколко цеха. Включително има данни, че има и разработен рудник на територията на Кремиковци. Да. Където има залежи на олово, има залежи на волфрам и още някои други метали. И имаше контролни лаборатории, там работиха много сериозни специалисти, химици, инженери и така нататък. Тъй, че сега дали е трябвало да прескочи в 21 век,
Не мога да дам категоричен отговор на този въпрос. Факт е, че е безумно да бъде продаден за $1. Както беше продаден. Това е факт. Не, има шепа хора, повечето от тях са с индийски произход, според мен, които станаха мултимилионери от разрухата на Кремиковци. Според мен той беше умишлено фалиран. Той правеше едни рулони стоманени, които се влагат в тези тръби на газопроводите, които се строят най-вече от Русия, но не само от Русия. И тези рулони бяха тъкмо за това. Бяха много подходящи и можеше да се прави бизнес с тях, но точно тогава комбината беше ликвидиран. Госпожо Ташева, ние имаме лиценз за производство на такива тръби. Да, да. На такива лиценз, тръби, международно признат лиценз. Лиценз, да. С който може да изграждаме такива тръби. Може ли да прескочи в 21 век? Разбира се, че е може. Това оборудване можеше да бъде преместено на друго място. Да. Най-малкото. Можело е да бъде продадено, ако щете, ако трябва да се мине в друг тип производство. Но то за времето си, началото на 60-те години, е било абсолютна необходимост, Кремиковци. До не този момент... Това, като гледам как се канят да ударят Балтията и на източно-маришкия басейн, да се сещам, че докато разрушаваха и умишлено фалираха Кремиковци, една банкерка, много зелена банкерка, искаше там да съди слонска трева и някакви други веита, за щела да произвежда биомаса и въобще и въртоци, и може би не знам панели, не знам точно проектите, но беше ВИ. И си мисля, че как се повтарят нещата. И сегашните планове за ликвидацията на Мини Марица Исток ще се окажат същата подигравка, каквато наблюдавахме в Кремиковци. Какво стана да припомним на младите наши зрители, какво стана с автомобилостроенето и с електрониката, примерно Дезио дискови за паметяващи устройства в Стара Загора. То май че оцеля като под формата на видеотон. Дезе от Стара Загора? Да. Мисля, че е продадено. Даре на видеотон фирма. На унгарците, да. Но е живичко там, работи. Това е индустриален гигант. Да. Когато е построено, единствено Сименс в Западна Германия е по-голям. Да. И като продукция, и като мащаб. Огромно предприятие. Ти знаеш, аз съм работил и като журналист дълго време. Имал съм възможността да отида да го снимам. Да. То е един софийски квартал. Да, все едно. Да. Не много, не от най-големите, да. Нали? Но може да се каже един софийски квартал. Абсолютно напредничаво предприятие, което залага на производството на записващи, запаметяващи устройства. Да, дискови. Беше водач на европейско ниво по едно време. Най-модерна техника. Да. Производство на най-модерна техника, изцяло разработено и разработвано от български инженери и специалисти. Не чуждестранен инвеститор, който е привлечен. Тук искам да отбележа нещо, което е много характерно за периода, което не го наблюдавам в днешно време. Желанието на тогавашната власт, водейки икономическата си политика, е да достигне производствена независимост. Някакъв вид суверенитет по отношение на производство на изделия или на суровини за тях. Как се случва всичко? Прави се един анализ от какво има нужда българската икономика за задоволяване на вътрешни нужди и евентуално, което остане, дали би било конвертируемо навън под формата на износ. Като се направи този анализ, след това се проучва кои са водещите световни фирми в това производство. Да. Прави се контакт с тях. В повечето случаи това са предимно западни фирми. Да. Италиански, да. Западногермански, японски, американски, да. И английски. Мога да посоча конкретни примери с фирми от тези държави. Да. Сключва се лицензионен договор
за доставяне на образец на изделието, на техническа документация, на технология, по която да се произвежда. Плащат се едни десетки милиони, при което започва да се организира цялата производствена база у нас. Да се обучават специалисти, създават се мощности, в които ние започваме такова производство. Ние. Да. Тоест, искам да кажа следното нещо, че наблюдаваме едно желание за технологично израстване на българското общество. В момента това нещо не го забелязва. В момента има желание за консумация. Ние знаем кое е най-хубавото, опитваме се да достигнем до него, да го купиме, но ни излиза скъпо, няма за какво да го заменим, нямаме достатъчно пари да купим от най-доброто, но не правиме така, че ние да произвеждаме този тип изделия. И то не говоря за фарове на автомобили или определени кабели, окабеляване за тях. Говоря, например, за дизелови двигатели. Да. Във Варна... Да пуснем втори номер автомобилите, които произвеждахме. Автобуси Чавдар, имаше и лека кола даже. Ние бяхме единствената страна, която не можа да утвърди производството на автомобили. Румънците имат своя разработка, но продължи, извинявай, че да, прекъсна. Ако трябва да се позовеме на кадрите, това са снимки от завода в Ботевград. Точно така, завод Чавдар. Завод Чавдар. Специално за да почнем да произвеждаме автобуси, ние купуваме лиценз от западногерманската фирма Кесборер. Тоест, ние правиме български автобус по западногермански лиценз. Да, и това се случва по времето на социализма. Нали? Независимо от днешните приказки, че сме живели зад стена, изолирани, трябвало за всичко да се подчиняваме на Москва и така нататък. Сключене съвсем открито, не тайно под масата, както примерно се случи приватизацията. Е сключен договор за лиценз с германската фирма Кесборер за производство на автобуси. По отношение на производството на автомобили, първоначално в завод Балкан, в Ловеч, започва производство на Фиат 124. Да. Сключен е такъв лицензионен договор още 65-та година. За съжаление, до 71-та година сме произвели едва 800 броя Фиат 124, купе и седан и Фиат 850, единия от двата е така наречената Пирин, кое е български автомобил Пирин, такава марка. След това започва в Съветския съюз да се изгражда в град Толяти, да се изгражда завода на ВАЗ. Да. И производството на този Фиат тип автомобил, Фиат отива там. Да. Българската Жигула 2105, мисля, че или Жигула 1200, е абсолютно копие на Фиат 124. Да. Визуално и технологично. Да. За мен е огромно достижение, например, създаването на завод за дизелови двигатели в Варна. Да. Пак 60-те години, края на 60-те години, във Варна се създава комбинат за дизелови двигатели Васил Коларов. Отново е сключен лиценз с английска фирма. Английската фирма Perkins за дизелови двигатели. Направено е проучване, че това са най-добрите и най-устойчивите дизелови двигатели до 120 конски сили. Да. Сключваме такъв договор лицензионен. Купуваме си техническата документация. Изгражда се предприятие във Варна. Изгражда се помощно предприятие в Разград. Изгражда се една леярна във Враца, която ще отлива блоковете и главите за самите двигатели. В Разград ще се правят буталата и ринговете за буталата, а във Варна се асемблира. Абсолютно всички части към двигателя са произвеждани във Варна. 18 години работи предприятието. Мисля, че към 88 година годишното производство е 36 000. Двигателя. Двигателя, да. Имало е план за разширение на производството до 100 000 годишно, но това не се случва. Знаете ли
Къде е в момента предприятието? Не, не знам. Няма го. Няма го, да. Срутено е. Дори сградата, в която се помещавало, е изравнена на кота 0. Тоест, ако ние трябва да разкажем нещо, понеже започнахте така разговора, нещо на моите поколения, ние няма с какво да го докажем. Да, няма с какво да го илюстрираме почти. Че такова производство е съществувало. Аз знам, че специално Варна беше един много силно развит индустриален район. Спомням си как ликвидираха корабостроителницата, която имаше договори, осигурени за 10 години напред, на Александър Бошков, специално дължим това. Спомням си покрай, освен завода за дизелови двигатели, имаше един, наричаше се завод за манометри Черно море, но популярното обяснение за неговата гибел е, че американците смятали, че там се произвежда някаква шпионска апаратура. Че това не е за манометри. Да. И той беше умишлено убит и фалиран. Да, да. В момента няма корабостроителен завод. Има кораборемонтен само. И те са едни малки, дребни, частни корабостроителници. Аз като си спомня какво модерно оборудване беше закупено малко преди краха на социализма за Варненската корабостроителница, ми става болно просто. Ами имат договор с Хитачи, с японската фирма Хитачи за разработване на корабното производство. 70-те години някакво лиценз за част от възлите при корабостроенето с японската Хитачи. Имаше, само да допълня, към това производство имаше и институт по корабна хидродинамика, струва ми се, където работеха специалисти, които обслужваха това производство. Така че, ако трябва да покажем и завода за манометри Черно море и Варненската корабостроителница, много ще се затрудним. Аз все пак ще помоля колегите да пуснат четвърти номер. Успях да намеря малко снимчици за развитието на електрониката в Ботевград, в ИМЕЙ, Институт по микроелектроника в София, който обслужваше Ботевградския комплекс. Аз съм работила там много време. След тук се разпространява една глупост. Завод Витоша ли е това? Не, това е завода за полупроводници в Ботевград. А това е вече стара снимка от Института по микроелектроника. Трябва да разпространяват глупостта, че Тодор Живков бил казал тъс година полупроводници, до година цели проводници. Аз посветих немалко години на този бранш и не съм чула някой тогава поне да е разказвал подобни вицове. Но искам да те допълня, подкрепям твоята информация, че въпреки КОКОМ, въпреки някакви там санкции, България успяваше, очевидно имала силни дипломати или не знам, успяваше да набави за индустриалното развитие на страната най-модерните технологии. Аз лично в Института по микроелектроника съм работила на SIMS. Secondary Ion Mass Spectrometry се казва. Mass спектрометрия на вторични йони. Което една тогава беше, нали, върха на айсберг, върха на технологиите за прилегирането на интегралните схеми се използва тази технология, както и LED, Low Energy Electron Diffraction, дифракция на нискоенергетични йони. Последния писък на технологиите беше доставен, беше купен от държавата. Ние се обучихме и така разработвахме интегрални схеми. Чипове, скъпи зрители. Чиповете, за които днес чувам, че плачат в Брюксел. Че няма ли чипове? Микропроцесорите. Да. Микропроцесорите. Имахме MOS, метал, окис, силиций, FAMOS разработки с фоточувствителен слой и така нататък. Спомени и разказвам. 70-те години са десетки такива предприятия. Между 25 и 30 са у нас. Да. Доколкото знам, ние след 65-та година в международното разделение на производството в рамките на Съвета за икономическа взаимопомощ
по съвет на професор Иван Попов, ние успяваме да се преборим за такава специализация, да произвеждаме такъв тип техника у нас и успяваме след 65-та. Това, което ни дава предимство да го направим, е първият компютър в източния блок, който успяваме да конструираме 62-та година, компютъра Витоша, и първата елка 64-та година, която всъщност е четвъртата в света. Преди нас ни изпреварват англичаните с тяхната Анита, американците изкарват една и италианците изкарват IME 84. Мисля, че се казва. Четвъртата елка в света е българско производство. Като ако трябва да се позова на академик Киро Боянов, той казва, тя превъзхождаше своите предшественици с това, че можеше да извършва операции с коренуване. Ага. Тоест, ние предлагаме нещо ново. Сигурно знаеш, ти си била в тези среди. Цял институт за електронни калкулатори се създава в един момент. И от 64 до 74-та година, в рамките на това десетилетие, ние сме номер едно в производство на електронни калкулатори. В целия свят. Института по микроелектроника IME и ИЗОТ бяха в една огромна сграда на 7 километър. Да, точно срещу БАН. Да. Зад тях мисля, че е завода за изчислителна техника ЗИТ. Да, точно. Да. Нали така? Да. Оборудване имаше завод за кварцови резонатори. Почти всеки ден минавам оттам. В ЗИТ, между другото, 69-та година излиза и първия компютър, който е по лиценз на Фуджицу. Факом 630 или 680, не съм сигурен, Факом, производство на Фуджицу. Да. Имали сме страхотни връзки с японците. По-късно, благодарение на тях, успяваме да създадем и първите в източния блок заводи-автомати, които са оборудвани изцяло с гъвкави автоматизирани производствени системи, с промишлени роботи, които работят на поточни линии. Да, колеги, да пуснем 8-ми номер, докато говорим за заводите автомати, макар че то не е точно по темата за заводите автомати, но все пак имахме машиностроене. Да, разбира се, това е... Има един много интересен епизод, който разказва Огнян Дойнов, бившия министър на машиностроенето в България през 70-те години. Докато е бил търговски представител в Япония, края на 60-те години, той прави връзка с японски производители на роботи. Японците първи се ориентират към производство на роботи, тъй като тяхната нация е най-застаряващата. И хора на, така, на солидна възраст имат нужда от някакъв вид асистенция. Да. И първи стигат до идеята, че ако създадат такъв апарат, тип робот, който да асистира на човека, би било добре. Мисля, че до известна степен при промишлените роботи ги изпреварват американците. Но американците и японците са пионерите в тази област. Европа е била много назад. Края на 60-те години Европа няма никакво понятие от роботика, има и известно автоматизиране, но не в тази степен, в която е познато в Япония и в Щатите. И Дойнов тогава се обръща към представителя на това предприятие, което разработва такива роботи и го пита, не може ли да такова производство да развием и в България? При което японецът се засмял и му казал, Европа е много назад още, и се обръща към асистента си и го пита, кое беше ония завод, в който се опитахме да внедриме наша технология, но стана много мъчно и много бавно. Асистента се почесал за тухото и казал, мисля, че беше Mercedes-Benz. Да. Тъй, че японците са много напред в роботиката и благодарение на тях 70-те години, началото на 70-те години, ние правим един контакт с тях и вече към началото на 80-те създаваме едно предприятие в Стара Загора,
научно-производствено и конструкторско предприятие, което направо от Япония е внесено цялото оборудване, цялата технология, абсолютно всичко, включително и машините са внесени, инсталирани са в Стара Загора. И това предприятие достига най-високата степен на автоматизация на производството, като роботи са включени в роботизирани автоматични линии, които произвеждат други роботи. Да. Хора, които са работили там, са ми казвали, ние тогава бяхме с 20 години напред. Да. Това предприятие се казва Берое. Завод да. Берое днеска не съществува. Доколкото знам, сградата е бутната. Няма камък върху да, камък. Да, камък върху камък да не остане. Да. Да. Аз искам да те помоля да кажеш няколко думи за това, което в своите изследвания трябва да кажа на зрителите, че доктор Аспарухов работи и по документи, както става ясно от нашия разговор, за едно друго българско постижение, което беше направо, не мога да кажа, че унищожено, но силно увредено от новата власт. Става дума за голямата батерия на България, Павец Чаира. 22-а година обявиха, че влагат 20 или 22-а, влагат 37 милиона лева, за да ремонтират една от турбините. Миналата година стана ясно, че така се е ремонтирали, че тя не работи, но и останалите не могат да работят. Да, да. Нека да пуснем, колеги, 9-ти номер, видеото за Павец Чаира. Той е много красиво. Ето как е строено. Това е 60-те години. Това е уникално съоръжение. Да, уникално съоръжение, което не знам да колко такива има на други места. Мисля, че е уникат в Европа. В Европа. Ето е тук схемата на самата батерия. И контролната зала, агрегата където е, се намира на 360 метра под земята. Да, гледах и подземните, само на снимка съм ги виждала, не съм била 360 там. 360 метра под земята, това е уникално съоръжение. В началото, още 50-те години когато, и началото на 60-те, когато се правят плановете за електрифициране на страната, се залага на водно-електрическите централи. Да. И се търсят инженерни решения. А те сега залагат на това. Да. Да, благодаря, колеги. Пуснете каскада Горна Арда, 5-ти номер. Те и сега твърдят, че и на други места ще строят други Павец. Не знам откъде ще дойдат, защото в Родопите имаш условия. Тя е много, планината е много богата на реки. Къде е в Източно-Маришкия басейн? Технологията е важна откъде ще дойде, защото технологиите за тези помпени станции са били разработени от наши инженери. А сега инженери нямаме, така ли? Сега ще трябва да ги внесеме тези технологии. Откъде ще ги внесеме? Сигурно има откъде да ги внесеме, но парите са едни. Да. Нали? В нашия случай преди 60-70 години са били други парите. Да. И най-важното, което е нали, за мен е най-същественото, способността ние да го направим. Ние в момента сме загубили тази способност. Това е трагично. Даже вчера, по онзи ден чета, че няма инженери в България. Инженерите са напуснали България. Който завърши каквато и да било точна наука, техническа специалност, напуска България. Какво ще правим? Аз просто не виждам изход от това. А още 2013 година, след едно с един тревожен доклад на Националния статистически институт, вестник Стандарт публикува информацията, че в чужбина работят 2 милиона и 500 хиляди българи, а в България 2 милиона и 300 хиляди. Повече от половината работоспособни българи са напуснали страната. Тоест, икономически погледнато, те генерират добавена стойност навън. Навън и тук няма кой да работи. 2 милиона и 300 хиляди работещи тогава, сега сигурно са останали още по-малко, трябва да осигурят и пенсиите на още толкова, ако не и повече пенсионери. Че откъде ще внесем инженери? Аз не знам, при този стандарт на живот и по
политическата обстановка в страната, наистина е трагично. Колеги, нека да пуснем телефона на зрителя. Ако трябва да сложиш заглавия на една предполагаема книга, озаглавена индустриалната революция в България, примерно, какво подзаглавие ще добавиш? България, която загубихме. А, да. И аз си мислех, че индустриалната, че всичко беше направено, за да се ликвидират едни успехи, едно ускорено развитие, постигнатото за някакви 45 години. Нещо наистина, наистина уникално. Като историк мога да кажа, че историята, каквато и да е, тя трябва да се пази. Независимо дали да. Има успехи, поражения, падове или пикове, не трябва да я пазиме, за да се учим от нея. Последните 30 години наблюдавам, че се прави някакъв опит за обществена лоботомия, ако може да се изреже този период някакси от историята. Напоследък го наблюдаваме с някои паметници, които се опитват да бутат. Това не е, как да кажа, не че не е исторически подход, това не е човешко. Да отричаш, още повече ние говорим за достижения. Да. Достижения на цялата нация. Нали? Това технологично израстване не е, то от една страна е дело на инженери, на екипи, на институти, но те са издържани с нашите пари, с нашата пот, с нашия труд. Цялата нация е работила за това нещо. Просто е била целеустремена към това технологично развитие. И едва ли не, ние почти сме го достигнали, но за съжаление след 89-та година се случва това, което може би е най-неприятното, което може да ни се случи. Имаш ли наблюдение как протече демократизацията? Примерно в една Румъния, една Чехия. Те май не се ликвидираха тези водещи структуроопределящи предприятия. Успяха да ги запазят. Без да имам конкретни наблюдения, мога да кажа със сигурност, че примерно в много предприятия в страни от бивши източен блок, като в Чехия, Украина днес, в Полша, технологичният парк е запазен. Такъв какъвто е бил създаден 70-80 години. Нашия е ликвидиран. Да. Къде сме продали машините, къде сме ги унищожили. Ние минаваме от едната епоха в другата много рязко. Тези вълни, нали, за които говори Тофлър, нали, от индустрия 3 към индустрия 4. Ние направо сме изоставили всичко. Драснали сме чертата, както, нали, хуните са минали. Нали? Да. Всичко е на пръс, поръсено с сол отгоре. Да. Нищо да не порасне. И започваме наново да градиме от кота нула. И то разчитайки на милостта и на благоволението на тъй наречените чужди инвеститори. Между другото, чужди инвеститор е основна фигура в този див неолиберален капитализъм. Той е една от опорните точки. Никога не можем да разчитаме. Никой чуж инвеститор няма да дойде в България да ни направи добро. Ние ще печелим тогава и само тогава, когато ние станем чужди инвеститори в друга държава, каквато сме били, между другото, в Африка, в Близкия изток. В Близкия изток, в Русия, в Монголия, в Куба. Повечето геоложки предприятия са били съоръжени с българска компютърна техника 70-80-те години. Геоложки предприятия в Индия, в Китай, в Русия. Наши компютри. Ние сме ги разработили. Взели сме технологията от Запада. Да. Разработили сме, създали сме производство. Създали сме прослойка инженери, които да могат да произвежда този тип продукт. Т.е. те имат нужния технологичен ценз. Да. И го продаваме на безбрежния руски пазар и въобще източен пазар. Да. Какво по-добро възползване от това географско положение, което имаме?
такъв друг случай. Така, благодаря много. Дават ми знак от апаратната колегите, че време за зрители просто вече няма. Изчерпахме времето на предаването, но, скъпи зрители, аз се надявам и вярвам, че господин Аспарухов и друг път ще ни гостува. Благодаря ви, че бяхме заедно. Довиждане до следващия вторник от 18 часа с предаването Потулената история. Останете с телевизия България 24.